Знаете ли, че повечето хора приемат витамин С по грешния начин, а после се чудят защо не действа? Ако не искаш да си като тях, гледай това видео до края. Витамин С може да се набави по няколко начина и изборът зависи от възрастта, натоварването и здравословното състояние. Едно, чрез храната. Това е най-естественият и препоръчителен начин за всички възрастови групи. Ако се храните разнообразно, обикновено може да покриете дневните си нужди. Например, една чушка и един портокал ви дават между 150 и 200 мг витамин С дневно. Втори начин. Под формата на добавки, подходящи при стрес, боледуване или интензивно натоварване. Препоръчителни дневни дози. Деца от 15 до 45 мг според тяхната възраст. Юноши между 65 и 75 мг. Жени 75 мг, мъже 90 мг, бремени 85 мг, кърмачки 120 мг. Горната граница, над която не бива да се преминава без лекарско наблюдение, това е 2000 мг дневно. Третия начин е интравенозно. Това е сериозен подход. Използва се в болници при тежки инфекции, сепсис, хронична умора или сериозни онкологични състояния. Дозите са високи, могат да достигнат от 2000 до 10 000 мг и дори повече, но само под лекарски контрол. Предимствата – по-бързо действие и без стомашно дразнене. Храна, добавка или инфузия. Няма универсален отговор, но има една истина. Тялото ви има нужда от витамин С всеки ден.